Господин председател, процедурата в случая е към вас. Вие явно търпите персонални квалификации. Аз не ги търпя. Не би трябвало и залата да ги търпи. От нито една страна. Сега на всички тук в тази зала ни идва малко в повече вече господин Йорданов. Първо, че е председател на комисия по култура. Второ, господин Йорданов, както ме поглеждате така, знаете, че с вас може да си говорим винаги и по всяко време. По всички въпроси. Но господин председател, след като има такива квалификации, сега един народен представител, ама това наистина е възмутително, да казва за друга, за цяла парламентарна група, кой какъв е. Аз си мисля, че тяхната парламентарна група по техните думи се управлява от диванчето и тъмната стаичка. Така ли е, господин председател? Така е. Значи, след като господин Йорданов като председател на тяхната парламентарна група е проводника на решението на техния лидер, като проводник какъв е? Дясна ръка, лява ръка или кой точно орган от тялото? Сте господин Йорданов, вие на вашия лидер. Така че, ако тръгнем в тази посока, какво ще се случи, господин председател? Как търпите тези обиди тук? Аз не мога. И този език, председател на комисията по култура. До кога? Три парламента вече. И наистина го казвам, защото е време да се каже, господин Йорданов. Колкото и да ми излезете и сега от тук да ми умувате. Вие сте сценарист, не знам какъв сте, каквото и да правите. Тук е парламент и мисля, че сте възмутил целият български народ с вашия език. Не с моя. Така че мисля, че това е... А иначе, последно изречение, господин председател. Кой какъв председател на коя комисия? Бюджетна. Тук се леят едни дитирамби. Кой, коя група не е подкрепила кой закон? Сега това са политически решения. Това са политически решения. Когато един народен представител, господин председател, каже от тази трибуна, едната група така направила, другата група така направила, ваша е ролята да овладеете залата и да кажете на този народен представител, че това мнение е неговото мнение. Не да го слага на друга група или да квалифицира друга група, защото, господин председател, този народен представител, който даваше тук тия квалификации, този същия народен представител, вие може ли да кажете със сигурност на залата, че неговото мнение е меродавно? Неговото мнение е меродавно. Разбрахме ви процедурата. Благодаря ви още веднъж. Не, май не я разбрахте, защото не ги спирате. Спирайте ги. Трябваше и вас да спра, господин Ченчев.